Мисля, че докато е навършил 20 години, един човек трябва да е разбрал какви са неговите цели, какви са неговите мечти, да е открил себе си. Двадесет години е възрастта, в която са най-големи и силни мечтите. За мен лично успеха, ако трябва да кажа, е енергията, която ни дава сили да вървим по пътя към храма. А е, храма е духовната свобода. На 9 октомври, преди 20 години, на улица Бяло море номер 8, в аулата на болница Царица Йоана, се събират представители на политическия и академичен елит на Стария континент, вдъхновени от идеята да присъединят България към водещите държави в модерното здравеопазване, обединени в Асоциацията на училищата по обществено здраве в Европа. Със съдействието на консултанти от Европейския съюз по проект от програмата ФАР и на представители на Асистент Пюблик болница Париж и болница Марсилия и Висшето училище за кадри в Брюксел, една идея, една мечта се превръща в реалност. Създаден е факултетът по сестринско дело към Медицински университет София, с което се полагат основите на факултета по обществено здраве. И мисията на факултета по обществено здраве в онзи период от време беше създаване на нова генерация от здравни менеджери, които да отговорят на предизвикателствата, които са заложени в новото време. Тоест, още в началото идеята беше, че ключовият момент ще бъде менеджмента. Професор доктор Цекомир Воденичаров, декан и основател на факултета по обществено здраве. Носител на най-престижните награди в здравеопазването. Златен Хипократ, Златна панацея и Есколап за големи заслуги за развитието на българското медицинско образование, наука и практика. За особени заслуги е удостоен с доктор хонорис кауза на Медицински университет Пловдив. Национален консултант по социална медицина и здравен менеджмент, член-кореспондент на Европейската академия на науките и изкуствата Париж. През нашия факултет минаха хора, които се реализираха като ръководители на големи болнични комплекси. Във висшия ешелон имаше хора, които станаха депутати, минаха през здравните комисии по здравеопазване. Някои от тях станаха министри. Целият здравен професионален елит е минал под една или друга форма през факултета по обществено здраве и той е дал отпечатък върху здравните политики и върху здравеопазването като цяло. Това е една от дипломите, с които аз лично се гордея. Отворим очите за много неща, показвам и друг ъгъл на поглед върху здравеопазването. Факултетът по обществено здраве в крайна сметка се е превърнал в треньор на лидери на промяната. Избрах факултета по обществено здраве, защото аз съм родена в семейство на лекари, но тъй като не исках да се занимавам с медицината, просто това не го усетих като моето нещо и реших, че е по-добре да се занимавам с здравния менеджмент, от който много важна част е самата организация, което на мен много ми харесва. Днес във факултета по обществено здраве студентите се обучават в широк спектър от визионерски специалности. И то от преподаватели с дългогодишен академичен и практически опит в здравеопазването в 10 авторитетни катедри. Катедра по здравна политика и менеджмент, катедра по медицинска етика и право, катедра по медицинска педагогика, катедра по превантивна медицина, катедра по икономика на здравеопазването, катедра по здравни грижи, катедра по трудова медицина, катедра по социална медицина, катедра по оценка на здравни технологии и катедра по кинезитерапия. След дипломното обучение в системата на факултета по обществено здраве включва специализация и продължителна квалификация. Предназначени са за магистри, бакалаври и специалисти с медицинско и немедицинско образование.
Така факултетът по обществено здраве подготвя лидери на реформата в здравеопазването с нов управленски стил. Бъдещите ръководни кадри са способни рационално да управляват здравни институции, лечебни заведения и компании и да формират националната здравна политика. През периода 2011-2015 година в факултета по обществено здраве се обучават 5333 студенти, а дипломираните за периода 2011-2015 година са 3060 човека. Според мен, човек, за да получи по-добро здравеопазване, трябва да има определени хора като нас, които да се грижат за тях, извън това да ги лекуват, да говорят с тях, да питат какво е мнението им за болничните заведения, в които се лекуват, да имат по-голям избор на това кой да ги лекува, как, по какъв начин. Просто да има едно по-добро обгрижване на пациента в духовен план. Аз смятам, че факултета ще се развива още повече и става все по-необходим и трябва да бъде всъщност част от обучението на всеки управител на лечебно заведение. Изключително важна ковашница на кадри за така или иначе трудно стоейки кадровия въпрос в цялостната система на здравеопазване. Определям значението му като изключително голямо. В резултат на разширени международни контакти нараства научната активност на творческия колектив на факултета. Преподавателите са ръководители или участници в програми по проекти на Темпус, ФАР, Леонардо да Винчи, World Bank, Отворено общество, СЗО, Пакт за стабилност и други. Поддържат се контакти с водещи академични структури в областта на общественото здраве в Великобритания, Холандия, Франция, Белгия, Германия и други. Ами добрият здравен мениджър, според мен, трябва да бъде на първо място лидер. Много по-лесно за него би било и по-добре за самата система, ако той успее да съчетае управлението, ръководството с лидерството. Трябва да умее да рискува. И на трето място, но не на последно, той трябва да е много отворен към хората и да умее да общува с всички. Техните качества са безстрастност, рационалност, добронамереност и най-важното според мен възможността да притежават асоциативно и интегрално мислене. Това трябва да бъдат хора, които могат да работят в екип, които могат бързо да се адаптират към променящите се условия и да има добро сърце. Това е един юбилей, с който трябва да се гордеят всички лекари, професионалисти, които са минали под една или друга форма на обучение в него. Пожеланието ми е да бъдат смели, да бъдат позитивни, да разширят своето влияние в сферата на здравеопазването въобще. И според мен формулът за успехите през тези две десетилетия е следната – сплотен екип и силен лидер.